Останете в студиото. Просто за секунда ще насоча погледа ви към кулоарите на парламента, където е Румен Гечев от БСП пред нашата камера и искам да му задам, може би, два въпроса, ще са няма да са повече. Здравейте, господин Гечев. Здравейте, благодаря ви за поканата. Позабавихме се, да ви кажа честно. Плана беше по-рано да ви включим, обаче трябваше да гласувате и да водите разисквания по темата за оставката на Росен Желязков. Хайде сега обяснете, тъй като нищим тук из политическите наблюдатели, за какво ви беше тази оставка на Росен Желязков? Къде е смисъла? Ама не е онзи смисъл, който е трупане на дивиденти в неформална предизборна кампания, а в действителност каква беше целта, смисъла, който ще обясните на вашия избирател? Ами смисълът е политически и той е съвсем ясен, че председател на Народното събрание многократно нарушава правилника в полза на партията, която представлява. Между впрочем, те не осъществиха и ротация с глобката, което също беше показателно. Но вчера господин Желязков отказа въобще да бъде разглеждан въпроса за оставката на служебното правителство, макар че по Конституция бяхме събрали необходимите подписи. Вота на недоверие. Очаквахме това, вота на недоверие. А всички виждате, че служебното правителство започна със скандали. Ние нямаме никакво доверие от БСП на служебното правителство, тъй като то показа категорично как не е никакво служебно правителство, е правителство на ГЕРБ. И ние сме изключително притеснени, че и вътрешните избори и представителите, секциите в чужбина, които са, ще бъдат под контрола на премиери, на изпълнители в правителството, които съвсем ясно и категорично са обвързани с господин Борисов и управляваната от него партия ГЕРБ. Така че нашето искане беше съвсем ясно. Ние сме последователни. Вчера се подписахме както на искането на колегите от Възраждане, така и от искането на ППДБ, тъй като бяха еднакви. Сега... И днес, както виждате, Народното събрание, мнозинството гласува и подкрепи нашата подписка. Професор Гечев, изслушах ви много внимателно, имам два уточняващи въпроса. Първо, вота на недоверие, казвате, това е, поне аз така ви разбрах, чашата преля с това, че Росен Желязков не е внесъл вота на недоверие, който вие инициирахте и сте събрали подписите необходими да се случи. Обаче, аргумента на Росен Желязков не е просто негов личен аргумент, а той се позовава на Конституцията, че на практика такъв вот на недоверие към служебен кабинет е противоконституционен, а доста конституционалисти също говориха по темата. В крайна сметка този кабинет не е избран от вас, не е гласуван от вас, а са положили само клетва на практика министрите в Народното събрание. Подписан е президентски указ за назначаването на този служебен кабинет. Тоест Народното събрание няма отношение, в този смисъл е противоконституционен. На това как отговаряте? Отговарям с думите на експерта професор Киров, професор в Софийския университет, който беше член на Конституционния съд. И неговото мнение тежи повече от мнението на някои начинаещи юристи или асистенти в някои университети, така че ние споделяме това, което казват експертите, доказани от институциите на Република България. Второ, трябваше да реши Народното събрание, тъй като ние твърдим обратното, че това е по Конституция и да обърна внимание. Извинете, но ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС промениха Конституцията точно с тази цел да има контрол върху служебния кабинет. Истински цинизъм е, че хората, които направиха тези малоумни промени в Конституцията, по мнение на всички професионални юридически организации, сега пък са недоволни от малоумието, което са натворили. Така че като са натворили малоумие, ще си носят последствията. Това е много ясен отговор. Добре, само искам да цитирам нещо, което, понеже споменахте професор Пламен Киров и с него точно разговарях по темата, то той казва така, по принцип не може да има вот на недоверие към служебен кабинет, но понякога може, всичко е възможно в България. България е страната на чудесата, защото се случват всеки ден какви ли не чудеса, ами, ми казва тогава професор Киров. Значи, и тук затварям моят коментар. Да. Искам да ви попитам значи нещо да друго. Завършим. Значи все пак професор Киров, професор в Софийския университет и бивш член на Конституционния съд, казва, че може. Защото асистента Иван Иванов в нашата страна, или анализатора, не знам кой си, казва, че не може. Много ми се иска може, да уловите моят нюанс, така хумор и намигване, което ви отправям, защото да, има контекст. Цена ви, цена чувството за хумор, тъй като аз самия така обичам лекото чувство за хумор. То винаги Добре. Помага. Професоре, дайте сега последен въпрос имам към вас и ми кажете. Вот на недоверие към служебен кабинет. Влизаме във вашата хипотеза, че това може да се случи абсолютно
в ред с Конституцията и с разбирането за Конституция и норми. И какво от това? Имаме една домова книга, имаме няколко човека, от които да избира президент. Какво по-различно очаквате? Като спомняте си дискусията, минахме през всички имена преди да се съгласи Главчев да стане служебен премиер. И за всеки един от тях, да ви кажа честно, се намериха опасения за партийно влияние. Махате този служебен кабинет, сваляте го с недоверие и какво от това идва следващия? Ами, този къде е смисъла? Без чувства за хумор, въобще не се отнася към моята партия от БСП. Ема, вие искате вод на недоверие с идеята, че този служебен кабинет е партийно обвързан. Искаме вод на недоверие, защото малумието, което сътвориха, кой? Движението за права и свободи, господин Пеевски, Бойко Борисов от ГЕРБ, СДС и ППДБ промениха Конституцията. Откъде на къде ние от БСП ще обясняваме малоумието на промените според цялата юридическа общност на България? Аз не ви задавам такъв въпрос. Аз ви питам, къде вие виждате смисъла това да си хабите силите, да събирате подписи, да внасяте вот на недоверие, да водите дискусии и разисквания в пленарната зала, 24 часа по-късно да гласувате. Къде е за вас смисъла в това действие? Първо, или е част от предизборната кампания? Разбрах ви. Първо, не съм съгласен с вашето определение хабене на силите, тъй като това е нашата работа тук. Ние сме политици в парламент. Второ, всеки път, когато пред българския народ се показва малоумието на решението на определени политици и това как те трябва те самите да си вадят кестените от огъня, това е наша работа. Освен това, как ще остане господин Главчев? Господин Главчев е ясен, силен представител на ГЕРБ, назначен на всичките позиции от Бойко Борисов и най-грозното и неприемливо беше, че господин Борисов от първия ред командва служебния премиер, кого да назначава, кого да уволнява, как да ги замества. Няма такава опозиция истинска, която би търпяла една политическа разбрах сила ви, да диктува чрез служебния кабинет. Разбрах ви тезата, но понеже така, говоренето е по-скоро политическо, много остро от гледна точка на неформалната предизборна кампания, искам да ви спра и в едно изречение да ви помоля да ми отговорите. Очаквате ли по-различен служебен кабинет, ако този кабинет на практика може да падне в някакъв момент и вие настоявате този служебен кабинет да падне и да дойде друг? Какво по-различно очаквате? Значи политиците не трябва да очакват, те трябва да действат. Добре, няма ние да се действаме, разберем. Искаме да оставката и ще действаме така, че да бъде различен следващия служебен кабинет. Темата разисквах с вашата колежка Ирена Анастасова и всъщност тя беше достатъчно откровена да каже, че в някакъв смисъл съм права за това, че нищо по-различно няма да дойде в един следващ служебен кабинет. И да, това може би е някаква част от предизборната кампания. Не, тук нямаме разминаване, защото това, което ще остане малу. Умието на промените в Конституцията са творени от ГЕРБ, СДС, ДПС и ППДБ. Благодаря ви, професор Гечев, за този разговор. Успешен работен ден. Всъщност те остават колко дни до края на този парламент, имам предвид преди ваканцията. Може извънредно да се свиква, но...